После. Много, трябва да видя. Само дето не знам, що ми дава на там. Ето там е, това е музей. Али ми да, трябва. Може да има друг вход. А тук какво е било това? Музей? Художествена. Преди било ли е нещо царско или не? Не, той пак е направен май като изложение и такива неща. Покрай Олимпиада. Може ли да се снима? Тук след като тъпсаше видео. Тук според мен Кали Минок има една песен, май тук е снимана. Това започва.